Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. По сигнал на наши зрители е репортажът ни от местността Рупите. Това е алеята преди комплекса на пророчицата Ванга. От двете страни на пътя са разположени търговски маси. На метри от тях все още стоят две изсъхнали дървета, които будят притеснение, особено след случая в Кюстендил. Дърветата са с внушителна височина и ако паднат при буря, биха нанесли огромни щети. Опасни ще бъдат главно обаче за търговците и техните клиенти. Е, това са тук сухите дървета. Кога се премахнат? Е, преди два месеца. Е, тук, тук. От ваша страна ли беше подаден сигнал хората, които... Не. Еми да, не знам откъде са такова, там идваха си тук. И остана само едно, така ли? Само едно. И няма време да го съборят, не знам защо не идват. Иначе има разрешение за него да се отсече. А как беше процедурата? Първо дойдоха, те бяха маркирани, огледаха и... Е, идваха си от съвет, от тук. От екологията идваха от... Да ги премахнат, да ги такова. Те бяха големи, много големи. Притеснявахте ли се, госпожо? Е, да, те постоянно тук се обаждаха на общината и те дойдеха хората. Дойдеха, махнаха ги и след това хвана вируса и те трябваше да ги бутнат, ама хвана вируса и сигурно тия дни може да идват. Още колко дървета трябва да се махнат? Е, не знам, това общината може да каже. Едно видимо е по-сухо. Да, те имат изпредвид общината. Проверяват ги постоянно и имат. От отдел екология на община Петрич, където поставихме въпроса, също потвърдиха, че е направена проверка на място. Най-опасните от прекършване и падане дървета вече са отсечени. Установени са още две, които ще бъдат отрязани. Те обаче не се намират толкова близо до пътя за комплекс Ванга и търговските маси. Независимо от това, с оглед обезпечаване сигурността в района, сухите дървета ще се отсекат, увериха от общината. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.